ход е описване на щетите в най-пострадалите от наводненията райони. За възстановяването след бедствието, мерките на държавата и превенцията ще говорим сега. В студиото е дългогодишният шеф на пожарната Никола Николов, който вече е и съветник на министъра на вътрешните работи. Добър вечер и добре дошли. Здравейте, добре заварили. Здравейте. Очевидно, много дъжд се изсипа, но само това ли беше причината за тези щети, за тези трагедии, които наблюдавахме сега? Подобни количества дъжд са познати в историята от преди 50-60 години. Винаги са довеждали до подобно нещо. Опасността премина, но така или иначе ние трябва да знаем, че с природата борба не бива. По-скоро трябва да се приспособяваме. За мен е факт промените в климата. Като говоря за приспособяване, трябва да говоря за по-хубаво строителство, добра инфраструктура, поддържане на строителство. Но като че ли в центъра на всичко това сме ние, хората. Тоест отношението... Взехме ли си урока? Отношението, да. Научихме ли си уроците? Спряхме ли да строим в най-ниската част, там където естествено реката се разлива? Направихме диги, отвоювахме земя за земеделски нужди. Ама те трябва да се поддържат. Това са съоръжения, които изискват много усилия, много средства, но трябва. Освен сега в Северозапада, си спомням, 2005-та с вас бяхме на наводнението Елимпелин. Точно така. Минаха 18 години от тогава и сега хората преди седмица казаха, не е почиствана реката 18 години. Защо? Да, когато говорим за такива перспективни неща, превенция, като че ли е вярно правилото, че всеки лев в превенция спестява между 8 и 10 в обезщетение и премахване на щетите. България има няколко програми и планове, да ги наречем стратегически документи, които чакат своето финансиране. Те са разработени до 25-та и до 30-та година. Аз заедно с екипа на министър Стоянов ще работим много активно, ако е възможно, в следващия бюджет да се осигури по-добро финансиране на подобни програми. Това е пътят. Единият път. Вторият път е да поработим повече върху нас самите. Да осъзнаем риска от бедствие. Да знаем, че всички институции, които са съградени от държавата, местните власти, службите, трябва да си припознаем задълженията. А ние, гражданите, най-вече, да не чакаме, абе тя държавата да почисти дерето. Дерето е пак наше. Дерето струва много пари. Поддържането му е по два различни начина. Един е така наречения доброволен начин, което е било известно във времето. Хората от селото се събират, само че сега ги няма в селото, почистват си дерето, предотвратяват тази опасност. Сега почистването на едно дере струва много, много пари. Една скоба да отворя. Толкова много пари, че влияят и върху други, как да кажеш, желания за присвояване на тях. Добре, но бедствията така е, че са факт, и особено тези огромни наводнения в Северозападна България. Днес тази градушка в Сливен. Кога ще получат хората обезщетенията си? Трябва да си признаем, че в този случай държавата реагира много бързо. За първи път заявява, че всяко домакинство може да получи до 1500 лева. Не прослугите 375, които бяха доскоро, до 1500 лева. Необходимо да отговаря на съответните критерии. Критерии, които служителите от социалните служби ги знаят много добре. Да отворя една скоба да ви кажа какво добро впечатление направи в Берковица, в тази махала Раковица, която първа пострада. Извиках служителите от социалните служби, ги питах, какво правите вие? Знаете ли за тези хора? Да, знаеме Хасан и Еди, кой си, те ги познават по имена, знаят тяхното материално положение. Така че там помощта ще дойде много бързо. Социалното министерство организира и топъл обяд. Тук по-голямото и по-дългото ще бъде възстановяването на инфраструктурата. Там са необходими значителни финансови средства, които пак трябва да дойдат от държавата. Но за да дойдат, те трябва да бъдат на база подготвен проект, да е ясно за какво ще се дадат парите и дали това, което ще се строи, ще бъде по-добро от това, което е било. В Карлово вече възстановиха ли се според вас нещата? Аз веднага след потопа в Карлово казах, че до един месец ще възстановят тока, но инфраструктурата е една година поне.
виждаме, че селото не е възстановено. Това ли очаква сега и тези населени места? Тук не са чак толкова тежки пораженията. Тук има няколко моста, които са засегнати, не са паднали, слава Богу. А преди всичко земеделски земи са засегнати и къщите, които са наводнени, могат да бъдат изсушени и отново подготвени за обитаване. Е там трябва да се помогне на тези домакинства с обзавеждането. И може би пропускаме нещо, което Червения кръст и социалните служби отново са готови, психологическа помощ. А когато те настигне едно такова нещо, и особено ако си сам възрастен човек, вероятно е изключително тежко за теб, загубата е на 100%. Очевидно така, с проблемите с климата, извиняйте, но очевидно с промените в климата, тези така събития все по-често ще се случват, няма да спират. Има такава идея за ранно известяване на подобен тип бедствия. Да. Как ще се случи това? Така, само една минутка, първо да обясня в момента каква е ситуацията. В момента в цяла България е покрита с сиренни системи. Те са няколко хиляди. На 2 юни чувате в по-големите градове, това са 11 града, плюс още други по-малки около Аец, Козлодуй, които и речево, 30 км точно така, и речево казват за какво е тази тревога. Например, могат да кажат опасност от буря, затворете прозорците, или опасност от наводнение, напред еди какво си. Тази система в момента се модернизира от МВР с подкрепата на околна среда, включат приблизително около 50 милиона ще се инвестират там, за да може да се модернизира надгради. Но това, за което вие вероятно ми питате, е най-интересното, което струва само около 4 милиона. Има ли ги парите? Да, парите са осигурени. Не само осигурени, този проект е към края си, ще го финализираме скоро, а именно трите мобилни оператора, заедно с Комисията по съобщенията, Министерството на вътрешните работи, в частност пожарна безопасност и защита на населението, работят активно. Не мисля, ще да казвам аз кога ще завърши, но до един месец би трябвало тази система да влезе в тестов режим. Защо тестов режим? Защото вкарвайки тази система, тя ще може да каже на вашия GSM, внимавайте, в София или в еди коя си част на София се очаква буря. Натиснете тази иконка, тя ще ви каже какво трябва да направите. Добре, да бягате, това как да го виждате във времето? Кога ще се реализира? Кога ще започне да функционира? Аз смятам, че тя ще бъде въведена 2024-та, тя ще работи. Няколко месеца трябва да тестваме. Защо е тънък моментът с тестването? За да не създадем усещане в хората, че това е някаква система, която ще предсказва едва ли неземетресения всичко. Не, тя е система, която се управлява пак от хора. Тук много е важно да има институция, механизъм, който да казва, да наблюдава, да речем, дъжда. Да каже, след половин час ще дойде. Да. Колегите от МВР натискат копчето, предупреждавам. Това очевидно това е тема, залагаме да, много. С продължение, което да, наистина има въпроси и след това копча, какво точно правим. Така. Но за съжаление нямаме повече време. Много ви благодарим за това. Аз ви благодаря. Така се разделяме. Здрави. Приятно.